We're going down, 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 down. Бети, а виж, харесва ли ти? Здравейте, елате сега тук. Бети, мъгни сама! Малко подраняваме за рождения ден, ама няма как утре няма да се видим. Благодаря. Баба Стоянка, сега, това от едно момиченце. Ели се казва. Да, подарява на тебе и на Николинката по едно букетче. Ръчна изработка, тя ги прави. Благодаря. Да, от нея са. Лични поздрави ти праща, да си жива и здрава още дълги години. Много се намъртяха, но такъв е животът. Прекрасен. Баба Стоянка, само искам да отделя време за тези писанките. Много са красиви тези писанките. Но булката ти. Яш какви са красиви. Така я да Оле, мали. Колко бай ти бе писанците му? Няма страшно, бе. Няма страшно. Бети, я ги изяш. Бети. Яш. Баба Стоянка? Да. Така, аз ще донеса ляба сега. Да, аз ще донеса ляба, ти стой тук. Аз ще донеса ляба, няма страшно. I'll get the ляба. Баба Стоянка, прекрасно време. Yes. 2, 4, 5, 1 диабет. Така, 4 ляба на 1 диабет. Да, 5 ляба на 1 диабет. Да. И сега сладки. Сега, Баба Стоянка, аз съм ти донесъл 4 спрашкови на 2 такива. Да, добре. 4 на 2. Окей. Аз ще ги взема тях. Аз ще ги взема. Ох, аз къде отивам парите? Аз ще ги взема. Взимай ги, да. Добре, сега само ако не ги изтърва, ще бъде перфектно. 6, 8, 48, 6, 2, 12, 4, 16. Баба Стоянка, как си? Как си, викам? Как си? Развълнувана ли си за рождения ден? Развълнувана съм, да. Нали? Развълнувана съм много. 6 по 8, 48, 6 по 12, 16, 80. Сега, ако нямаш грешка, честно ти казвам. 16,80. Как го сметна, бе, Баба Стоянка? Николайче, аз до сега не съм ти споменал. Освен моя рожден ден, и дя Петко има рожден ден и ги празнувахме заедно. Той на 7, аз на 3. И те много ми мощно, но няма. Мале, сте имали рожден ден на почти една и съща дата ли, бе? Ето 16, 17 лева. Да. Глупости. 16 лева. Не 16. Николайчо, с теб имам само кознака да оправям. Няма да оправиш. Аз не искам. Какво има да оправиш на кознак? С него не съм го платила. Няма да го плащаш. Няма да го плащам. Няма да го плащаш. Не искам те, Николайчо. Баба Стоянка, сега аз не мога да ти направя един подарък кознак ли? Малко срамота вече. Благодаря ти. Чакай, що ми... Готови сме, казах. Баба Стоянка, моля ти се, де. Моля ти са. Значи... Моля те, нали, аз съм младежа в ситуацията. Аз трябва да давам вече. Нали, ти цял живот си давала. Сега трябва да се научиш да приемаш. Да приемам, ама не искам да бъда в тяжест. Не съм толкова закъсала, смятам. Ето, виждаш ли къде е проблема сега? Ти не си в тежест. В тежест ставаш, когато почваш да даваш. Нали, ти си вече устаряла и ние имаме нужда младите да даваме на такива хора като вас. И когато ви отказвате, не се чувстваме вече зле. Разбираш, тогава сте в тежест. Когато не приемате нашата даденост, не приемате нашето даване. Тогава на нас не е тежко. Да, даваш много, даваш 50-та. Ето, да. Ти трябва да приемаш. В този етап на живота трябва да приемаш, да приемаш. Като кажа на децата са длъжни да ме гледат до последно. Няма длъжност. Ти си го заслужила. Те да те гледат. Разбираш ли? Да, заслужила си го. Но не да го изискваш. Не го изисквай. Сега не го изискам. Може да дойде време да се наложи. Разбира се. Аз не искам да бъда тъй. Идва, умирам. Нищо да бъде на никому на тях. Няма, писана махнисала там. Сега, нахасаш. Много лошо да гледаш болен човек. Да го дигаш, да го слагаш. Аз само... Не дей да мислиш за такива работи. Ама в такава възраст, за какво да мисля? Няма такава възраст. Ние сме измислили тази възраст. Ние хората. Хората, Баба Стоянка, моля те. Сега... Така, казвай сега, какво ще бъде?
Айде навънка да излезем. Сега Николайчо... Той прекрасното време. Ето. Край. Моля те, баба Стоянка. Не искам. Имам сладко обуса. Нека да имат да. Ще додат в другата събота, ще додат. Трябва да черпиш и тях, де. Ще черпя, има здрави. Докато има всичко. Ще се разберем до кога е и ти ще дойдеш. Може за малко, но и ти ще дойдеш. Ще додам, как няма дода? Ще дойдеш. Благодаря ти за букета, благодаря за всичко. Благодаря на хората, които ме уважават и аз ги уважавам. Благодаря на децата си. С тяхното разбиране, с тяхното уважение продължава моя живот. Така се. Така е. Обичам ги всички, обичам и те. И винаги ще ги обичам, макар и да ме няма. Така е, баба Стоянка. Доброто никога не се забравя. Никога. Правиш ли добро, това добро ти вдъхва и на сила, и на енергия в себе ти. Много красиво да го казваш. Продължиш напред. На теб ти желая много здраве вече и най-много ти желая в живота да намериш и на спътница, която до край да бъдеш заедно. И с разбирателство. Няма ли да хърмър, ти от нея не го знае. Баба Стоянка, може ли да те прегърна? Може. Искам да те прегърна. Много ти благодаря. Аз оценявам абсолютно всичко, което ми казваш и всеки път го оценявам. Абсолютно всеки път, когато го чуя и нещо, го оценявам. Оценява го, защото от сърце. Минала съм през много. И в детството... Не, остави миналото ти. Аз усещам сега енергията, която... искреността, с която ми го казваш. Искреността. Това е истина. Тя е доказана. Аз не съм чула. Може някои хора да ме мразят или нещо такова, но аз обичам хората, с които... Аз много хора съм работила, разбираш ли? Турци и българи. И винаги съм ги уважавала. Не съм ги делила когато изчислявам, да кажем, работата на турците. Каква с норма на другите? Да. Всичко равно. Всичко най-добро. Всичко най-добро, баба Стоянка. Много поздравя на родителите си. Ще предам с най-голямо удоволствие. И тях оставам с много голямо впечатление за културата им, за съобрази. Харесаха ти моите родители? Да. Те са хора като нас. Независимо, че са от града. Не знам, може да бъде горе в министерството, ма като не знае, като няма похват към теб, като няма думи, с които да те привлече, да ти кажа где сладки думи. Знам живота от детството до сега съм изкарала, нали? Сега вече самотата малко ме убива, разочарова и т.н. но така е. Все един остава, друг заминава. Това е живота. Да оставим белег от себе си на земята. Това е цялата работа. Уважена съм от всички, Николайчо. Не мога да се опача. Знам. Вземи това. Да, знам го. Всички сме едно. Знаеш ли какво е казал един велик учител? Аз съм по-велик от вас, а вие сте като мен. Да. Това е много вярно и много красиво. Ако се замисли, нали, човек малко на това. Много е хубаво това нещо. Баба Стоянка, всичко хубаво желая и ще се видим в петък. В петък ще се видим. Да. Бети, айди вътре. Бързо вътре. Баба Стоянка, някаква закуска искаш ли? Закуска? Закускчица, закуска. Закуска някаква искаш ли? Закуска? Не. Или да дадеш на някой, ако някой дойде. Кой да дойде? Да знам, аз питам. Аз имам бомбонки. Добре, да, имаш. Добре.